И здравейте хора, аз съм Ендербос и днес ще си чатам с кучето. Така, вашето име. Истинското ми име пише. Делото бе. На български няма мога да пиша. Айде чакай. Виж какво изгенерирах сега, докато ме... Хора, спрете клипа и си го прочетете. Чайте, че на български не мога да пиша много добре така. Ми нищо. Така те искам. Това ще пиша на латинца. И сега какво? Не знам. Окей, аре. Да видим кой ще бием в състезание с коли. Опа. Аре. Ми победих. Победих. Ще ми дадеш ли нещо за хапане? Окей. Ти май ми се разсърди, нали знаеш, че съм програма? Значи, хвърля парзова на кучето. Кучето се плезна момчил. Лап. Кучето маха с пашка към момчил. Мерси. Моля. Я видим сега. На колко години си? Аз на 10. Какво? Аз съм на 10 години. Моля. Какво ми се молиш? Ох, майка, това куче ще ме разби. Да ми дадеш пържола. Момчил. Не се срещат, че с такива като тебе. Така си е.
Какво? Не знам. Това е направо върхът. Ти си хита на сезона. Мерси. Кучето се усмихва на момчил. Как се казваш? Момчил. И цили. Как можа да си го помислиш? На те е срам. Какво? Не бе. Смешно. Ох, майко. Кое? Момчу. Прес такъв. За прес. Пляс. Един шамар. Пляс, един шамар. Кой ще погледне момчу? Кобе. Кой ще се мръщен и сунчи? Защо се мръщаш? Държи се лошо с мен. Какво съм ти направил? Дразнил съм. Дразнил съм го. Момчу, защо изобщо говориш с мен? Нали знаеш, че съм бот? Какъв е смисълът? Де да знам. Помисли си и ми кажи, когато решиш. Какво да реша? Кучето дига рамене. И аз не знам. Аз си мислех друго. Кучето гледа една мравка. Лапния. Момчил, нищо не разбирам, ще ми обясниш какво става. Айде да пробвам. Ти вярвам вече, момчил. Ти вярвам. Ако беше така, щеше да се държиш по друг начин с мен. Окей. Добре, да стига вече. Че май ми се обиди нещо. Не. От теб. Никога. Хора, това ще бъде от мен. Надявам се да харесвам. Чао.